Здравейте хора, това е епизод 2 на Skywars и да почваме. Така. Надявам се да прещи, защото не дишам толкова в микрофона. Миналия клип, нали? Миналия клип с микрофона, доста повече дишах в микрофона, но ще си смърчам. Така че смърчането не мога го махнете. Още не. Опа. Другото часте къде е? Да го частето. Пат. И сме стабилно гернати. Ще се опитам да пребия съседа. Стопар! Как? Пускам мишката и тя не стреля. Или сървъра нещо лагна или... Не знам. Все едно, ще отида да го пребия този снопар. Не знам какво е снопар. Просто ми харесва думата. О, така. Мишка! Ела тука, бе! Ела тука, бе! И ти ли искаш, бе? И ти искаш? Окей. Окей, мейт. Така ли, бе? Така ли, бе? Ще ми идва. Оу! What? Как му уби, бе? Шат. Няма нищо. Тук, ето, тук му това ще да кажа. Има доста, доста нови мапове. Аз и сега изиграх към 5-6 нови мапа. Има някакви с гладиатори. И до там го помня. Тъй, че. Абе, тъй. Преди я почна да снимам загрявката, направих към 5 победи и доста рандом победи. Честно казано. Аз, знаете, не съм най-добрия. Не съм най-добрия на PvP. Ама не съм и най-слабия. Ха-ха. Да, набувате. Но вие не сте, нали? Нямам блокове. И сега трябва да си търся. Ето, 8. Само. Вот къде. Спомпим ли, а? Ще другирваме. Ето ме. Колко по остави? 59. То може и да е бил хак. Извинете, бутнах микрофона. Може и да е бил хак. Това е стара мапа. Я! Така. Каска. Къде? С какво идвам тук, това бях частовете. Извинете, малко дишах микрофона пак. То чест не съм го брал. Не знам. Не, няма го взема нищо. Чакайте, само керка ще си взема. Така. Сега. Не мога, просто не мога да фикса. Микрофон нещо ми е много приближен. Чакайте, ще го правя. Така. Не знам, сигурно пак се чува като тишам микрофона. Но не мога да го фиксна. Опа. Падай, бе. Как ни пада, бе? Хлапе. Всъщност не знам. Може и да е по-голям от мен. Мерси. Идваш ми? Идваш ми? Така ли? Така ли ще си играем? Така ли ще си играем, а? Двама ще ме путата.
100 лък. Но ти е хубава игра, а? Той аз мога така спам с лъка. По-скоро тъпия се бях аз. О, нов мод. Това е нещо като Star Wars, предполагам. Мен ми прилича на Тайт Файтерите. Чакай, ето беше да. И това мап съм го играл. Така че за мен горе няма нови мап. Ако срещна нов мап, ще ви кажа. Той ще каже, ей, това е нов мап, не съм го играл до сега. Но не е така, защото аз доста си цъкам Skywars. Е, така могат да му залепят на палжените и като ме пуцат. Абе, не сте за тази дупка отгоре. Аз всъщност да, знаете ли, отиваме с стълби нагоре. Така, аз мога да случая. То е било лесно. Бум. Чакай, бум. И съм на спам. Така сега често ме полза. Да, не, човек! Разкари се, бе! Гошо! Гошо. Що го казах? Това му пълни слава. Един кил не мога да направя, бе. Ще му късам много. Принцип, като играя без да снимам, винаги правя един път, ако игрите се сетваха, ще да ви покажа, завърших играта с 6 кила, което е половината играчи тук и изпечелих играта следователно. Не знам за какво тук съм такъв нуб. В принцип не съм такъв, защо? Аз в принцип не съм нуб, ма съм малък съм сега. Няма спор. В тая област. Скачам. Опа. Цак. Смърчам. Яко да смърчам. Някаква тряска навърти мой да сте чули. Едва ли. Микрофона ми не е да кажеш нещо. Много си ясно. 13 лева е. Те са слушалки с микрофон. Затова не е да кажеш някаква голяма история. Ей! Вау! И там не ме видя. Значи! Ха! Туше! И предметите се разтвърчаха. Поне един кил направих. Не знам колко е станало да клипам. Поиграем още 3, не. Добре, 3 игри. Още 3 игри, защото аз ги правя бързи. Бум. Yes. Така. Коментирайте, харесвайте, споделете, рекламирайте ме, всичко ми направете, моля ви. То ще ме бутни ли? Не, няма ме бутни, ей снопар. Аре, бутна ма, аз какво да направя, нищо. Щит. То просто като блоква, що няма щит. Действително. Така. Тази и още една игра. Снопари. Йотка. Това е следователно препоследно.
Кашля. Готово. Тъй. Кашля. Изведнъж как се разкашлят. Каска? Добре. Найс. Но всъщност не е найс, само блоко. Мога да отворя. Да си мача. Да, отворих. Сега. Айде де. Бе, коте неземно! Спами. Спами, не спам. Не може да се продължи. Чакай, това ли беше последната игра? Не, това беше предпоследната игра. Сега е последната игра. Добре, ще докато загрявах, направих 14 кила. То от 5 игри някъде. И спечелих 3 от тях. Тече. Така. Бе! Ко правиш, бе? Гледай го. Фърче. Всъщност този мап не съм го играл. Пак е от новите, ама не съм го играл това. Какво се опитваш да направиш ти? Аз се оцелим. Ха. Мага. Как? Това как няма да е хак? Вижте, ето от тук през блок ме цели. Това не е хак. Заради този хакер, заради този хакер ще направя още една игра. Ей! В коментарите напишете, ако искате още Egg Wars. В принцип Egg Wars, но не ми се играе така в кавър. Тоест на клип. Но ако искате, ще го уществим. Да. И аз цепнах като компютър. Да, баба няма компютър. Цепнах като стар компютър. Случва се. Така. И готов съм. Чакай, лъкът на второ. Умри бе! Ей! Не! Лък! Фанах ли стрелите? Power 1, Power 3, 35 стрелите. Да, фанал съм стрелите. Окей, това ма ръшна. Много сладичко ме ръшна. Как ме е ръшнал? Все едно. Поне на това спаунът е лесен. И не знам то отсреща за какво издига и така нагоре. Защото като издигаш нагоре пич, могат да те бутнат много лесно. Ето, така. И пак мишката ми цепи. Значи мишката ми цепи, то батериите са реперирани. Тук няма частове. Това е някакъв мапа с Frostbite. Извинете. Да съм играл много на този мап. Затова гледам отдолу. Добре.
щом те са правилата, ще направим тъй. Я! Мале, връща на PUBG сервер. Все едно, това беше хора. Така. Връщаме се. Ето, 4... Чакай, колко? Да, 17 сола. Аре ще купим един така за кеф. Ще купим едно такова, за да направим два пъти кацилин. Кацилко. Кацил. Искам small bag of coins. Орте. Yes, million bag of coins. Yes. Добре, започваме много добре. Давай. Coins, моля те. Small bag of coins. Yes. Това беше за клипа, хора. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и чао!